Днес очудващо намерих едно мини сметище, което е на 10 на години. Някакси не е обягвало, поради факта, че е леко встрани и търсейки откъсната част от един стар ПВЦ водопровод по дерето, по сухо дере, на практика стигнах до така, едно мини сметище, което излезе около 20 на чувала, което беше новото днес. Иначе другото е класическо. Има някои хора, обикновено не са кампиращи, но има някои хора, които не си носят буклук със себе си, така оставят го сред природата и ние трябва да го почистим в края на сезона. Не успяваме всичко, защото част от тези неща отиват в морето, част от тях просто се скриват за растителността и колкото и да се ровим и да се оглеждаме, понякога се пропуска, но това, което сме могли, сме направили. Сега карадера изглежда чисто. Добре, но ние като хора, които милеем за природата, не можем изглежда да насмогнем. Сега едно сметище се появява на Карадере, в горите наоколо има много сметища. На политическо ниво, в Народното събрание или в държавата, има ли желание, има ли воля да се промени нещо и какво да е то? Ще видим какъв ще е следващият 47-ият парламент. Дали ще има мнозинство, което желае подобно нещо да се случи, дали ще има време подобно нещо да се случи. В последните два нямаше време да се разглеждат отделни закони. Имаше само за така бюджет, изборен кодекс, неща, които са актуални и единствени за късият период. Ако има дълъг период, ние сме внесли, аз съм един от хората, които сме внесли и предложение в закон за управление на отпадъците, и в предложение в закон за устройство на Черноморското крайбрежие, които доста по-добре да дефинират правата, но най-вече и задълженията и на местните власти, защото те имат една доста солидна база от задължения, която не изпълняват. Отделно собствениците на терени, собствениците на бизнеси, които са по самата крайбрежна линия. И просто трябва да се прилага закон, но може да се и подобри. И трябва да се подобри, но честно казвам, по-големият проблем е с прилагането на закона. Като цяло България не се справя с отпадъците и не имаме наказателни процедури, свързани с съществуващи сметища. Ние имаме ниска база на рециклируеми отпадъци, в смисъл събрани за рециклиране отпадъци. Ние имаме изгаряне на отпадъци, понякога нерегламентирано, което е проблем, защото дишането на веществата, които излизат от комините, когато едни отпадъци биват изгорени, диоксините и фураните, са канцерогенни и те са много вредни за човешкото здраве. А има предложение да се строи завод в центъра на София за изгаряне на отпадъци. Така че ние имаме много казуси с отпадъците, толкова колкото има и с боклуците в България. И май е време да почистим. За Карадере е чудесно да има парламентарна група и се надяваме вие да станете единия парламентарист на Карадере в следващото народно събрание. Най-голямо, така, най-драго сърце, аз съм се застъпвал за Карадере много пъти, защитавал съм го на площадите много пъти. Един от хората съм, които успя да натисне да той да стане част за права, един от трите плажа за правосъобразен туризъм. И много ми се иска то да стане и пример за природосъобразен туризъм, но това да изключва отпадъците и да включва множество устойчиви практики, които са природосъобразни във всички направления, отпадъци и така нататък. И най-вече да бъде едно място, на което хората да се чувстват добре, без това да означава комерциализиране. Аз направих една инициатива преди така, на пролет, когато се явявах за предходните избори и обещах, че ще дарявам по една заплата, по 1000 лева от всяка заплата като народен представител. Тогава реших избора на каузите, за които дарявам. Те трябва да са екологични и социални едновременно. Тогава реших да питам моите приятели във Фейсбук и те наредиха каузата на Карадере като една от трите. И аз днес и тук идвам и с моето дарение, с което обсъждам хората да спасим Карадере, както да бъде реализирано по най-добрия начин. Частично ще бъде покрит разхода за идването на част от хората, които почистваха днес.
но по-голямата част ще отиде за други дейности, които са свързани с по-устойчивото опазване на Крадаре и неговото развитие като място за правосъобразен туризъм.